Добър ден на всички приятели на BBTV News. Тук в Винга днес празникуваме този огромен празник, който от много години се държи, нормално в 1 август. Празника на нашето село Винга, онова време беше голям град в Баната и с тази прелега тук в Винга имам гости от България, от София и от Враца, който е господин Александро Лавров. Да. Добре и дошъл в Винга. Добре заварил. Той е от нашите вингани с вингански корени и живее в Враца и той ще ви преказва как и минало времето, от когато неговите предяди са тръгнали от Винга, даже са се върнали към България и са основали село Асеново. Да. Ако може да ни преказвате на нашите приятели каквото знаете. Зная достатъчно. Аз съм потомък на 4 фамилии прадядовци, които са се изселили от Винга в края на 19 век и са се заселили едни направо в Асеново, други са минали през едно друго населено място, най-напред Дълбок Геран. Тия са били от най-първите заселници, да са тръгнали от Винга през 1889 година и техният поглавар, както се казва по-вингански, е бил Мартин Мартинов, черник. Там не са могали да намерят вода в този селище, дето са им дали, и са отишли в София, където са им дали ново землище, там където е сега Асеново. Никополско, да знаят нашите. Между Плевен и Никопол. Да. Нашите прадедовци са търсили място, което да е близо до заселените вече места от други банатски българи, Драгомирово, Бърдарски Геран, Гостиле, и да е близо до павликянските села, от които са се изселили голяма част от банатските българи. Там са Ореж близо, там е Трънчовица близо, там е Лъжене близо, Белене и така нататък. Съм сигурен, че много хора не знаят защо са се върнали тези българи. Значи, затова питам защо са се върнали. Да, защо са се върнали. Най-важното, че са се върнали, защото им било мило и драго за сладка майка България, както са наричани нашите прадеди. Тъгували са за родината и са тръгнали да се прибират обратно в България, макар да са живели в една много добре уредена империя, тук както е била тогава Австро-Унгария, да са имали добри доходи, да са властвали тук от този село, което е било важно, окръжен, областен център или окръжен център, или как е било, околийски сигурно, по-верно. И са получавали един модерен начин на живот. Но патриотизма най-напред е било първото чувство. След той в България, след освобождението от турскост, много земи са останали ненаселени. И правителството не е могло да получава от тях доходи. Трябва да се заселват, да се обработват. И княз Фердинанд има специална политика да бъдат заселени, и то от хора, които познават модерното стопанисване на земята, познават западната култура, които са били нашите българи. И от Винга са тръгнали и застигнали, според изследователите, 207 млади семейства, които тук са имали по-малко от 5
35 декара земя, считало се, че е недостатъчно човек да живее по-вингански. Той да бъде стопанина и да я дава под аренда и да му е работа другите. Тези хора във Винга са се считали за бедни. Ще ви прекъсна с още един въпрос, защото Слушам. Когато пътувам, на мен ми слагат тези въпроси, защото не са се върнали в Чипровци. Нали? Винганите са потомци на Чипровското въстание. Искам... И Железна, Клисура. Да. Значи, изследванията показват, че след заселването на Винга, Терезиополис, голяма част от тези хора, които са дошли от Чипровско, това са били търговци, това са били металурзи и не са имали тук достатъчно добра основа за развитие на техните занятия, на техните препитания, търговията и рударството. И са се изселили по други места на Хабсбургската империя да си търсят места, където може да се упражняват тези. Примерно благородниците, които са били тук с рицарски звания, с барони като Качамак, примерно, те са се изнесли в именията, които са им дали. Тук във Винга са останали основно земеделци. А земеделци са били павликяните. Да, разбрах. И постепенно те са, както казваме ние по нашия диалект, са пределели с езика, пределели са и с демографско, защото са имали по много деца, и са пределели по друг начин, защото те не са обичали да се преселват, да се местат. Те са се държали за земята. Да. Според това нещо знам, че различни фамилии с същото име, нали, се женат или си правят ново семейство. Как вие, примерно, от фамилия Косилков се тъглите? Значи, единият ми дедо е Никола Косилков. Той е пристигнал в Асеново Ерген с майка си. В Асеново се оженил за баба Катаринка и баба Катаринка е родила моята баба Анка. Другия ми прадедо, Никола Лавров, той е бил известен в Винга като Коцо Гарване, тъй се знае в Асеново. Той е бил железничар, тук е работил, имал добра платена държавна работа, имал и ниви, но отеглило да си отиде в България. А вие с какво се занимавате? Примерно кажете малко за вашия живот, от малък до сегашните дни. Аз съм роден в Асеново през 1945 година, далечно време. Още е било Царство България, когато съм се родил, макар и вече след преврата политическия, когато сме останали в източния лагер. И 50-те години в Асеново започна коопериране на земята, както тук в Винга колективите. И земеделието останало за малко хора, които да може да гледат тази земя асеновската. Хората почнаха да се изселват в градовете. Моя баща се е изселил с цялото ни семейство 1952 година в Плевен. И аз там съм тръгнал на училище, учих един механотехникум, след него постъпих в Военната академия направо от средното образование, имаше глад за технически офицери. 5 години учих и оттам ме пратиха в един от заводите на военната промишленост, което работих 30 години. За доста много. Много години за едно място. Това е куриоз за офицерската служба. Обикновено хората ги местят. Обаче местят ги по частите, а там, където е вързано с технология и с
нали, с заводско производство, напротив, да гледат да ни задържат и аз от тази работа... Ни пазят. Пазят ги да не отидат на друго място. Всеки си пази казите, да. И там се пенсионирах. Да, деца имате? Имам син, роден 71 година и дъщеря 75-та. Сина ми е банков менеджер, дъщеря ми е музикант, класически цигуларка. О, супер! Имам 3 внуци. 3 внуци са ми помагали всичките до един да напиша книгата. Това искам да ви кажа, с каква прелега сте във Винга. Защо сте дошли тук? Ами във Винга съм тук поканен да представя една книга, която аз съм нарекал От Кипровец до Винга. Защото в нея съм проследил българите, които са тръгнали с Кипровското въстание, стигнали са във Винга и част от тях, като моите прадядовци, са се върнали в България. И тази книга, която е 225 страници, с много илюстрации, се връща от времето още да първите чипровски родари от германски произход, които са дошли там да помагат по времето на цар Иван Асен II през 228 година от Брашов внедряват модерни технологии в Чипровско, донасят там и католицизма и тези хора всъщност дават началото на процъфтяващия район Чипровския, който архиепископ Петър Богдан Бакшев нарича цветето на България. Да. Тези хора обаче са станали бързо богати с техното трудолюбие, с техната квалификация, заедно с местните българи. Те после тези родари съсонците са се изнесли. Там са дошли и други босненци, има и какви или не хора, но основно всички са се побългарили и решават, че недостойно да живеят като роби. Да. И дигат Чипровското въстание. Обаче в момента, когато е трябвало да дойдат войските на Хабсбургската империя, значи войводата Георги Пеячев ще е бил оговорил в Белград след превземането на турците, е бил оговорил как ще станат съвместните действия, за да стъпат те насам и българите от тук да въстанат. Обаче в този момент Франция напада Хабсбургската империя и те не могат да изпратят помощ. Въстаниците остават сами. И те са имали някъде към 1200 бойци от Чипровско, включително кавалерия, но са били малко да удържат срещу един корпус от 3000 души, специално обучени войници, дошли от София, изпратени. И те им дават няколко сражения, но са принудени да отстъпат, идват отначало във Влашко и се заселват в Крайова, Римник и Брадичен. Край Дунава. Да, Крайова, Римник и Брадичен. Римник и Брадичен са доста далеко, те са даже по-скоро близо в планините там. Приема ги войводата, великия войвода Константин Браковянов, който вчера Иван Ранков на събирането каза, че трябва да му се чете очерквата за здраве или за памет, не за здраве, че той човек е. Но турската войска през това време все още има голямо предимство като многобройност, като модерно въоръжение и настъпва в Олтения сегашна и нашите българи от Влашко избягват в другата страна на Карпатите,
Камбаната. Камбаната. Да. Те преди той, още крал Леополд, император Леополд I ги е канал да дойдат тук в Баната, но те са искали да стоят близо до Дунава и се надявали, че като настъпат австрийците, ще освободят България и те ще може бързо да се върнат в Чипро. Имам един въпрос, но не е въпрос, защото съм чел по книги. Малко така хората гледат по тази точка, че България по принцип те са православни. Да? Но аз четох, че тези нашите потомци вече бяха католици в района на Чипровци, да. И така са дошли тук. Значи... Като католици. Не е вярно, че Мария Терезия ги направила католици. Това са някой ги нагажда по политически причини. За това нещо, кажете малко да знаят нашите хора. В Чипровско православието има основи дълбоки още от идването на тези саксонски родари от Брашов. Предполага се, че част от населението на чипровци и това са били павликянско население, защото православното население не е приемало чипровско. Там имало и православно население, не е приемало католицизма, обаче павликяните са го приемали като алтернатива там на православието. Приемат католицизма и там вече босненци, които идват заедно с рода на Парчия Кнежевич, който избягва от междуособие в Босна, те поставят една основа на многобройна, за това време единствената жива многобройна колония, която по време на въстанието е над 4200 човека католици в три села чипровци. Тия Копиловци, Желязна и Клисура. Клисура. Да, и нали, освен Чипровци е главният град. Те си 2000, малко над 2000 човека са били, 2300 човека са били православните в този район и 4000, да кажем 200-300 човека са били католиците. Спасили са се от католиците, знаеме, защото техните свещеници са водили много строга отчетност и документацията се пази и са писали релации до Ватикана. Знае се, че преди въстанието е имало 4260 мисля католици, от които 3000 са се спасили заедно с Стефан Кнежевич, архиепископа в района, тук където одеве говорихме, Крайова, Римник и Брадичен, и около 1200-1600 заедно с Георги Пеячевич се спасяват в Славония. Значи 4200 до 4500 католици там са се спасили и са останали живи, успели са от въстанието да се оттеглят. Имало е и доста православни семейства, но те поемат малко по-различен път. Малко от тях остават и ги намираме после намираме ги в списъците данъчните на Терезиополис, на Винга от 18 век описани. Да. Но не е имало противоречие това, че са били католици или са били православни. Всички са били еднакво добри патриоти на България, включително и най-прочутите родове Пеячевич, Кнежевич, Томагионович, Стоймирович и така нататък са били католици, но са били високо образовани и цялото околно население ги е приемало като елит, който ги води към свободата на родината им. Окей, сега ще ви питам нещо така като изненада. Знаете ли за
тази приказка, как винганите са получили земята. Знам и защото много интересна става тая приказка с коне. Да. И тук Качамаговата могила. Да. Това е чудесна легенда. Аз я знам от баба ми и от дядо ми са ми я разказали. Народа е смесил чувствата си на благодарност към Мария Терезия с мераците да бъде близък с нея и обяснява, че сме получили винганите тук, нали, аз се смисля като потомък на вингани, сме получили тая голяма обширна територия, благодарение на това, че са харесали, тя е харесала Гюра Качамак. Така е легендата. Историците твърдят, че е водил преговори и така са документите Никола Качамак, брата му, неговия. Но по нашата легенда Гюра Качамак е човека, който е обикалял с коня това огромно землище и изморил не знам колко коня преди да от изгрев до залез слънце да загради. Истината е била, че имали са достъп нашата делегация, много упорито са водили преговорите, но причината да получат земята е била главно техните делови качества. Търговци, великолепни, занаятчии, които умеят да бъдат добри данъкоплатци. А Банат от военните действия между Османската и Хабсбургската империя е бил полупуст. Околното население, главно румънци, власи тогава, така, са били по планините прогонени и са живеели колкото за тях да има. Не са били добри да трябва да има някой, който да стане център тук на търговията, за да има развитие на Баната. И някъде 40-50 години след основаването един от пътешествениците тук в Баната, първия бащата на банатската история, Франческо Гризелини, пише, че най-големия град е крепостта Темешвар. На второ място след него е Винга, която тогава е имала 1360 жители, обаче около нея се е въртяла голяма търговия, стокообмен и са насърчавали използването на ресурса, привличали са хора тук, за да може тая земя да дава данъци, приходи на империята. Да, сега свъзка аз не знам дали отговорих на въпроса. Да, добре. Сега свъзка с тази легенда. Доста малко се говори за тези двама владетели, нали, Никола Качамак и Гюра Качамак. Последното време разбрах, че един от гроба на Никола Качамак се намери в манастира от Радина. И аз така знае. Какво знаете за братя? Зная, че брат му Гюра Качамак е починал неизвестно кога, неизвестно къде, но в списъците данъчните на Винга има една година записан Георги Качамак, че е починал, но дължи 5 флорина данък. Значи същата година, от която е този списък, той вероятно е починал и това е било в годините на големия мор тук, когато за няколко години тук загиват от болести 500 или 600 човека, точната цифра да не зная. Някои хора са търсили начин да се изнесат през това време от Винга, там където е по-сигурно, че ще оцелеят, няма да се разболеят. И аз съм намирал, но не мога сега да кажа със сигурност, информация, че вероятно той е потърсил спасение в Старбешенов. При другите българи и там е починал, но гроба му е неизвестен.
Да, искам да благодаря на нашия приятел господин Лавров и на край на нашето предаване искам да кажете нещо на вашите вингани. На нашите вингани? Да. Ами, ние сме една много интересна и заслужила за историята на България част от българския народ, която е започнала възраждане 200 години по-рано в Чипровска. След това тук в условията на Австро-Унгарската империя се е развила силно икономически и интелектуално и така нататък. И трябва да положим всички усилия да се запазиме като част от българската нация, с нашата култура, с нашите отношения на единство, нашите отношения на любов към България и вие съответно, които сте тук във Винга към своята родина, дай Боже заедно да влезе в Европейския съюз, да паднат границите и тогава ще бъде още по-близко, защото на всички ни тежи тая раздяла след Първата световна война, когато Банат е разцепен между две държави и част от тях, от нас, нали, живеем в България, в Румъния, в Сърбия и така. Искам да ви благодаря за вашето време и че сте наш гост в този празник и до нови срещи. Много ще се радвам, ако можем да се видим още и то скоро. Приключвам с един поздрав от Винга на всички нашите приятели и големи целувки.